В Дупница родители се събраха на протест на площада срещу Националната стратегия за детето. С лозунги «България няма деца за даване» и «Стоп на социалното инженерство» майки, бащи, баби и дядовци се обявиха твърдо срещу промените в закона за закрила на детето, които се очаква вероятно, че ще влязат в сила от януари следващата година. Главното притеснение на родителите е, че тези промени обезличават ролята на майката и бащата и като цяло на семейството за сметка на ролята на държавата. Искаме националния протест в защита на нашите деца, имайки в предвид антисемейните промени, които влизат в закона от 2020. Част от тях са свързани с това да се отнемат правата на родителите, социалните да имат право да влизат в дома ви по всяко време, да се отнемат дете по анонимен сигнал, сексуално образование на децата от 4 години. Всичко това влиза в закона от 2020. Това е само малка част. И ние се борим срещу това и искаме да защитим децата си. Тези точки от закона или тези промени, които направиха в този закон, са толкова смущаващи, че всеки един, дори не юрист, най-обикновен, разумен човек би се ужасил какви права се дават на социалните служби и на държавата над нещо, което над семейството, което винаги е било, или над децата, които винаги са били част от семейството и винаги са били, така да се каже, на родителите, а не на държавата. Това са изконни, не просто традиционни български или славянски, общочовешки ценности и християнски най-вече, ами това е изключително близо до разума. Докато това, което сега се опитват да направят, и то целенасочено, определени кръгове от... Ясно кои са кръговете, е да бъдат изнесени от семейството децата и да бъдат предоставени на държавата, в кавички, а държавата, абдикирайки от своите задължения, на неправителствени организации. Другото, което е много погрешно според мен, е, че ще се дават пари на приемно семейство, вместо тези пари да ги дават на родителите. Според протестиращи, държавата, социалното министерство и определени кръгове хора дезинформират обществото, посочвайки, че промените всъщност имат за цел по-добра закрила на децата. Четейки тези промени, внедряващи норвежкия модел, всеки сам може да се убеди, че те застрашават българското семейство. Казаха още родителите, подкрепящи протеста. Те дадоха и пример с Румъния, където има протести постфактум срещу норвежкия модел, но закона там вече е факт и нищо не може да се направи. За да не стигнем до там, трябва да сме активни и да се обединим в името на децата, допълниха родители. Имаме съвсем малко време нещо да направим. Дано повече да се включат и да прозрат опасността.